Легенди и предания, названия на местности, намерени паметници на материалната култура потвърждават, че още от времето на асеновци до сега съществува едно селище – Трявна, град, съхранил не всичко от това, което е бил, но достатъчно, за да внушава национална гордост. През петвековното робство далеч от очите на поробителя, населението на града не само не загубва самочувствието си на българи, но го съхранява, доразвива и изявява в културната традиция, документирана в преписки и книги. Живее и зрее копнежът за българска хубост в десетките занаяти. С усет към красотата, вярност и любов към българското. Древнинските майстори занаячи се изявяват и прославят до такова съвършенство, че превръщат занаята в изкуство. Трявна – град, който с основание би могъл да се нарече град на художници, резбари и строители. Трявна и нейната голяма гордост, но не само на тревненци, а и на цялата страна, е площад Капитан Никола. Все така център и средище на живот и хорски пътища. Часовниковата кула, вплетена в неразривно цяло с кивгирения мост и една чудна възрожденска къща, повече от век и половина бди над града. Бди и със старинния си часовник, отмервайки и днес времето така, както го е отмервал в началото на 19 век. Този часовник, строен 1814 година, 1816 е поставен механизма, часовниковия, който предполагаме направен в Европа, защото това е последната година от турското робство. В България няма такова развитие, което може да направи нещо по-съвършено. Такива са предположенията. Но този механизъм е подменен и направен по образец на стария от габровски майстор, часовникар Илия Ковачев през 1982 година. От тогава ме ангажираха, кметът на града беше Шарл Дия, ангажира ме просто, защото близко живее и го познава, че така сериозно се отнеса с въпроса, да навивам да поддържам часовника. И както виждаме, са минали вече 21 година от тогава. Всеки ден, всеки божи ден се качвам, издигам нагоре тежестите, за да може да върви 24 часа, дресирам го, но въобще всичко, което е наложено, нали, ремонт, някои други дейности, си ги извършвам най-съзнателно, защото знам, че това в крайна сметка е символа на Трявна. И както Париж се гордее с Айфеловата кула, така и ние се гордеем с нашата часовникова кула. Легендите разказват, че за построяването на кула е трябвало позволение от търновския управител Фейзи ага. Тревненските еснафи тръгнали за Търновград да молят за разрешение да построят кула в центъра на града. Той посрещнал много радушно това, дори обещал да помогне и с негови средства, но при едно условие – тревненки да спрат да носят традиционния си накит сукай, който се носил от тях до ошенването на син. За накита старите тревненки говорили, че е пренесен от търновските палати. Затова той приличал на корона, а тревненки на царици. Търновският управител точно това не харесвал в тези накити. Те правили жените много красиви. След разговора тревненци се върнали в града унили с наведени глави. Новината за решението на Фейзи ага се разчула из града. Не се харесала на тревненските жени, но въпреки това със сълзи на лицата, те прибрали сукаите си при най-ценните вещи в къщата. Предавали ги от поколение на поколение, без обаче да ги носят.
Тревненци си построили кула, която се разчула из целия Балкан. Така съхранени в Трявна, единственият възрожденски архитектурен ансамбъл площад и часовниковата кула са се превърнали в символ на града. В този град са се родили и живяли Пенчо Славейков, също така и големият български професор-химик Никола Райков и още много други известни българи, отдали живота си за благото на народ и родина. Вечер, когато над смълчания град се понесат звуците на Пенчо Славейковата песен "Неразделни", след отмерването на часовете от стария часовников механизъм, не може този, който е българин, да не пожелае да дойде в чудесния град, който е бил и ще бъде символ на българщината. Така Трявна остава град, предпочитан от туристите заради чистия си планински въздух и неповторима възрожденска архитектура, спокойствието и тишината, която те кара да се отпуснеш в бавния ритъм на това малко градче, сгушило се в полите на средна стара планина. България, а може би и на целият Балкански полуостров, няма друг град като Трявна.